дали има ли нещо, което да ви притеснява, често атаките са именно към вашето ведомство? От гледна точка на удостоверяването на машините за изборите, това, което мога да кажа, е, че наистина полагаме усилия да процеса по удостоверяване, както и по изграждане на доверие, по-голямо доверие към изборния процес във връзка с машинното гласуване, се стремим да направим всичко възможно по-публично и съответно по-добро. Така че да има по-голямо доверие към гласуването и с машината.